въпрос – съвременните режими на идентичност и медиатизирана истина. Аз се явявам с моята видеоработа UW Channel Radiant, която създадах през 2020 година. В нея аз добявам 7 видеомонитора в един екран, в един кадър, да се каже. И някакси има структура на олтар и може да се каже храм. Както в много от моите работи, аз се явявам в главна роля, като водеща на новините и съм седнала на бюро в средата на тази структура и говоря с авторитета на водеща на новините, но за бъдещето, с такива загадъчни фрази и някакси аз предсказвам бъдещето на тази роля. Аз съм в центъра, отляво и отдясно съм се снимала в една тайна пещера в Хона, където аз танцувам един ритуален танц. Пещерата е достъпна само при отвис и всъщност е осветлена само в 12 часа на обяд,